Здравейте, приятели! Днес ще снимам как играя на Subway Surf. И да, извинявам се, че няма да ме чувате. Аз ще играя. Един път ще играя. Видеото ще няма да е много голямо. Ще е много малко, така че да. Нека да започваме. Сега чакаме. Аз преди имах малък проблем с Subway Surf, но вече нямам. Защото винаги, когато скачах нещо правих и отидах в Google. Добре, вече може да не ме чувате, но да. Ще пробваме 3 пъти и ще видим кога ще се блъсна. И да. Започваме. Старт. Почваме. И да. Да ви кажа, че този костюм ще го взех безплатно. Дори да не ме чувате, не мога да говоря по-силно. Тогава ли е тук? Извинете, че трябва. Добре. Това беше първият път. Казахме нещо, но да. Това не излиза. Да, точно. Ако малко завива, извинете, защото моя не е от най-добрите марки. Ходя там, където за да събера пари, защото ще ми трябва един костюм, който много искам да си взема. И да. Да. Не знам дали на всички Subway Surf е интересно, но който я харесва може да я играе. Аз много обичам да се развивам с такива игри, защото не е стихия. Добре, да казах име. Да. Оставям ви да гледате. Пишете ми, искате ли някой път да направим лайв чат, кога ще събера малко повече абонати, защото се знам, че имам един абонат, но скоро може да се повече. Последен път. Всъщност ще направим още един път. Знам, че сигурно съм, че на някои хора това видео ще им малко скучно, но просто иска да го качам, защото може да ви е забавно. Да гледате как аз се прибивам. Сега да играем. Извинете ми, че гласа ми е не както трябва, както не е истинския глас, но гласа ми е по-различен, защото няма микрофон. Дори ако снимам видеа без да играя такива възможности, пак ще трябва. Това беше за сега. Искам само да ви покажа кое искам да се взема, защото мисля, че на вас ще ги харесам. Мисля да се взема това, но нямам достатъчно пари.
да трябва да се това. Ще добре, не става. Има много хубави, това също ми харесва, но това трябва да се събере толкова. Да, така да излезнем. Извинете, че пак. Това беше видеото за днес. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте thumbs up, абонирайте се за канала ми. Пишете ми отдолу в коментарите какви видеа искате да правя, защото не се сещам за други игри, но може ако се изтегля други, ако въобще се инсталира да играя. В смисъл по-точно кажете ми коя игра искате да видите да играя и да. Довиждане! Чао! Извинете, че вече завърших. Чао!